cabelo de fone. Não, isto tinha este aqui. Na praia, tem que aflitar. Подморгашни товари джипа и сега тръгваме за Желява, която ето там. На този път изглежда доста по-интересен. Да се обиколим така, отколкото през прашните пътища. Той този е джипски път и е сигурен поне. Но скоро трябва да намерим и пътечката къде е. Равничко, панорамка на високо. Това по-хубаво не знам дали има. Равен, високо планински път. Кеф. Еха, ново било. Може и за момент. Благодаря. Направили сте всичко в кал. Ох. О, вие цялото стадо сте тук, вместо да пасете. Скатават. Оферта е през тия, то бавничко и това е. Е, оттам тръгнахме. А, извинете, знаете ли къде е пистата за колела на Желява? Не. А, добре. Е, там, нали? Да. Да. Деле, тук може да се окаже трудно, ама мога да се върнем, ако се прецакаме.
Това закачване не е приятно. Никак не е приятно закачване. Леле! Как е? Драпата ли? Тук е като Витоша. И какво Гошо не ще ни прибере? Моля? Гошо не ще да ни прибере. Му се обадиме пак да го пробваме. Не, целото село. Тя е там, това. Успешно се сушиме по точно според магистралата. По Ботевградското шосе. Стария път за Ботевград. И дъжда ни притиска отзад, иначе щяхме се качим в планината да си минем там през хъмчетата. Обаче ни намокри на оковки. И сега при първа възможност ще видим да се виеме надясно. Не обичам да карам по асфалт. Чай да снимам тоя паметен момент. Те ли треска? Не. Е, тревен път по Лесновска река. Уау! Леле, леле! Целият плува. Много е гадно. След въжения мост, сега надолу. Там.